Господин Иванов, заставате начало на Черноморец в много труден момент и поемате тежка мисъл, ще успеете ли да върнете отбора в втора лига? Ами, това е целта ни на всички нас. Екипа, лично моята, целта е втора лига. Няма какво да използваме други тактики. Тръгваме като фаворити. Има финансово обезпечение. Отбора се е запазил. Идвате нови. Тя е отворена селекцията. Ще има нови имена. Публиката, надявам се, бургашката общественост също го желае. И ги призовавам. Стадион е достатъчно приветлив да са тук, да подкрепят. И така, това са неща, които се ни казва, така че да не се повтарям, но горе-долу това е, което мога да кажа. Като новия силен човек в Черноморец, споменахте вече за финансово обезпечение. Гарантиран ли е напълно бюджета на Черноморец до края на... Лицето и на господин Смета Никола в общината, в мое име има и други спонсори. А ще има ли рестрикции предвид факта, че Черноморец отпадна от втора в трета лига? Бюджетът е гарантиран. Бюджетът е гарантиран. Той е същия. Има и детска юношка школа, която няма да забравим. Това е краткосрочната цел. Да се влезе в професионалния футбол по най-бързия начин. А каква е ваша дългосрочна цел? Какво искате да постигнете начало на Черноморец? Черноморец трябва да играе постоянно професионален футбол, да има силна детска юношка школа, да привлечем с играта си хората на стадиона, да играят един привлекателен футбол, красив, честен и същото време побеждаваш, което е малко трудно, но трябва да намерим това съчетание. Как се убеждава треньор като Ангел Стойков да остане в трета лига? Изобщо не е имало проблеми в това отношение. Даже не е ставало въпрос, че той ще ходи някъде другаде. Просто моят подход е екипа да се запази да максималното, което може да се вземе от всеки състезател, да няма чести смени на играчи, на треньори, текучество, да има едно постоянство и тогава струва, че хората вече ще разпознават и играчите, и треньора. Тя винаги има хейтери, винаги има хора, които... Но и тези, които критикуват, и те са вълнуват от съдбата на Черноморец. Не са безразлични, боли ги нещо. Така че аз не ги упреквам тези хора. Те със сигурност доста мислят за всички тези неща. Сега това е, докато аз съм начал. И съм казал, ако не влезем в Б група, ще се оттегля като ръководител, ще продължавам да помагам. Но аз обичам да си поставям цели. По-лесно ми е така да живея и да ги постигам. Цели реални обаче. Не е мощното чудо на света или там да влезем в шампионска лига или така. А сред целите ли е да обедините бургаската футболна общественост и най-вече частта, която подкрепя Черноморец? Така, убеждение на базата на това, което видях, прочетах и се анализирах по време на историческите така четива, които прочетах. Но това зависи от всички нас. Това трябва да тръгне отдолу. Да се подеме, да има инициатива от хората, от журналисти, от двете агитки. Да се дискутира как ще, под каква форма ще стане и юридически. Аз съм за и съм първия привърженик да стана начало на така едно обединение. Ако има обаче, не мога да стане по административен начин. Да каже кмета или там федерацията или нещо от това. Това няколко пъти е пробвано в Бургас, в близкото минало. И по времето на Христо Проточанов и Митко Събев и да се обединят отборите, да стане един отбор. Административно не се получава. Смятате ли обаче, че футболната общественост се озрява за тази идея? Те бяха представят на вашата книга от всички кръгове. Мисля, че още не. Но това ще бъде процес. Той не може да стане отведнъж. Да е един акт. Това ще е постепенно процес. Ето сега какво практически правим към този процес. Контактуваме с школите Нефтохимик, Бургаспорт, Звездичка. И приканваме момчета, които са най 19 годишни, пък и по-малки, които вече няма къде да играят, вместо или да играят в окръжна група, да заповядат тук, ако се реализират още на първи полусезон. Ще има бонус финансов за този, за тази детска школа, от когато сме го взели този играч.
след това като сключи професионален договор, автоматически ще има отчисление, и то не е малки, за школа. Тоест да бъдат мотивирани. Това е един вид уведение. Както аз го виждам, много школи, един летен отбор и втори под него. И в тази връзка с, ако се случи това разширение на школата, вашите идеи, предвиждате ли още подобрения по базата? Това е много важно. Да, предвижда се. Повече общината намира се в течение. Тук този стадион трябва да се лицензира. Трябва, колкото се го обяснили, не съм много вътре. Една трибуна и още, за да е лицензиран за Б-група. И това също е цел. Да стане още тази година или другото лято. За да може в Б-група вече да играем мачовете тук. Благодаря ви, успех. Благодаря, успех.